Народе, днес навършват 139 години от обесването на Апостола. 8 пореден път правим поклонение пред неговия паметник в Босилеград. Миналата година, на този ден, с решение на Министерството на вътрешните работи 212-18, поклонението бе забранено. Тази година то се провежда по други, още по-тъмни обстоятелства. Това показва, че враговете на Левски, потисниците, окупаторите, тираните, 139 години след гибелта му не са престанали да се страхуват от него. Онеправданите, поробените и ония, които разбират величието му и се прекланят пред него, продължават да вярват в непреходното име и дело на Левски. Никак не е лесно да си последовател на Левски. Не всеки е достоен да застане пред него. Защото, за да се поклониш пред Левски, не е достатъчно един път да положиш едно цвете на паметника му. За да бъдеш истински последовател на Левски, трябва ден и нощ да обичаш, да мислиш и да работиш за българския народ, където и да се намира той. Фарисейството, лицемерието, предателството на ония, които не престават да се кълнат неговите идеали и да мачкат българския народ така, както и турците не са го мачкали, достигна предела на национален позор. И колкото и горчиво да звучи, ако днес от някъде се появяше Левски с идеите си, в които десетилетия наред продължаваме лицемерно да се кълнем, опасявам се, че отново ще бъде обесен със същата жестокост и същото хладнокръвие, както и преди 139 години. Ония, които предадоха Левски тогава, не са престанали да го предават и днес. Предават идеалите, заветите му за национална свобода и национално достоинство и всички ония основополагащи ценности, върху които почива устройството на държавите от свободния свят. Ние, които издигнахме този светъл образ в нашия град в рекордни срокове и под нечовешки условия и го открихме на 4 март 2005 година, продължаваме да споделяме и изповядваме тия ценности. Доказали сме го неведнъж, продължаваме да го доказваме и сега. Много ми се искаше именно днес да спестя всички тежки думи, които напират от мен. Но питам се, имам ли право на това, ако делото на Левски е застрашено? И реших да го послушам. Кажи ти, байно, твоите и аз моите кривици, па да се поправим и все напред да върви. Казвам това, защото има и други наши сънародници, които на този паметник, символизиращ освобождението на България, само една година по-късно, само на няколко крачки вдясно, противопоставиха друг, символизиращ освобождението от България. Майка България обича всичките си деца, но понякога се налага някой от тях да бъдат дръпнати за ушите. За нас Левски е светиня и идол. Образ на идеалния българин, към който вечно се стремим и все не го достигаме. За нас Левски е борба за българската култура, за българският език, за свободата на словото, за българската история, за българската християнска вяра, за правото да бъдем част от свободния свят и да бъдем това, което сме и което винаги сме били. Искам да знам какво е Левски за ония, които се разграничават от нас. Искам да знам как се съчетават в себе си службата на великосръбските, антибългарските, антиевропейските и комунистически партии с верността си към заветите идеалите на Левски. Искам да знам спят ли спокойно след всички интриги, след толкова клевети и компроматна война, която води срещу нас. Турците го обесиха заради вярата му и борбата за свята и чиста република. Или за свобода, равенство, демокрация и социална справедливост. Заедно с Левски увисна цяла една империя. Днешните управници, които проглушиха света с демокрацията си, се опитват да изгонят духът му от нашия град. Все още са живи палачите на Левски. И дори когато се кланят пред неговия паметник, не биха оставили жив нито един, който макар и мъничко прилича на него. Страхът и разделението, което Левски е срещал навсякъде, все още цари и тука. Ние сме класически пример за това, докъде може да стигне един разделен народ, лишен от правото да бъде това, което е, и свободно да развива своите творчески възможности. За една птица няма никакво значение дали тя е затворена в железен или златен кафес. Тя все едно не може да лети. И ония,
които днес ни хранят с лъжливите надежди, че трябва само още малко да потърпим, докато и Сърбия стане членка на Европейския съюз и всичко ще дойде на мястото си, забравят, че съвременна Европа не е изградена от окупирани територии и потиснати народи, а от свободни и отговорни граждани. А свободата, дами и господа, не се ражда само в сраженията между две армии. Не се ражда нито от саможертвата на националните герои, какъвто е Левски. Свободата е нещо неразривно свързано с съвършенството на човешкия дух, с възпитанието, просветата и духовния прогрес на един народ. Благодаря.